Точно. Почти го фанах. Как го изстреля? Абе ти дава ли пари за този мотор, бе? Още отболна тема. Просто явно му е седнал назад и съединително... Това моторче те мори, това не ти е как му седнеш и да се държиш, а? Тук че трябва... Миро, сега че отепаш нека. Бегай! Далеч. Сега баш на пътеката. 20! Бегай! То, Миро, че отепа нека. Майко. Бегай! Зави ли? Камък! А? Зави! Абе, Миро. Около воза ли? Абе, Миро, малко ти си рисков фактор от всекъде. Има ли жертви? Предника. Не бе, много пречне тук, гледам се. Малки около, да. Снима ли го това? Снимай го, как е. Много пречне тук. Пати. То, Миро е бати рисковия фактор. Това е на пътя. Сега разбирам, що все има инциденти от твоята работа. Абе, що? Това как засили надолу. Това бе. Виж, че беше на средата. Това как засили. Сега може да си го Някой идваше отдолу и гледай какво става. Въпрос е долу да не е. Сега иначе че мине през него. нека да остане. Пази, Кавико! Ей, добре, че мана Кавико, Миро. Добре, че махнах камъка. Видя ли откъде мина? Дай минат баш през него. Аз подозирах, че... Дай първо. Това ти беше на късмет. Аз долу чух, че такова викам сега. Мали. Сега ако не мина през камъка, защото се чу човек, само е... Това да не го удари сега. Той не го удари си силно. Мали. И то ради, бе. Ей, пробите сам става! Какво викаш? Да, ние на там иска да ходят. Горе! Това беше Бройс. Брой се! Нещо му нема на мотора. Елата! Ето път. Ударно! Как си трябва? Няма си излагам. Ударно, елата! Много ми изтръпват ръцете и тук накрая. Виж? Леко само се не отепаш. Викам се за сила, дай пусата, че го върна. Това, условието е след това. Аз залагам на валката. Аз залагам некъде там.
как мирише на двутактово масло. А на гадно масло. На запалено масло. Ай, Мира. Дай. Така. Ево та. Викам да не продължаваш нагоре. Бани се това! Так. Чух за баницата, ти слезна надолу. Леко обаче за това гриме. Айде, от тебе кръчват. Последното. Последно. Това е за тебе. Това беше облога. Кой се качи? Другия път вземете една турба и ще слизам на сега. Трябваше верно я кутия за. Че има материал за снимане. Направо тавата ураницата. Трябва да пуснем сериал. Мойте! Ево, Дамиро. Дай му шоколад, има ли шоколад? Кой се качи баница да свърши? Ево, Усетих си го, че видех, че го качиш, да? Айде, се качи, бе. Това човек още си има така сила. А? Нищо се не е променил. Това нема умора, бе. Палката се не мори. Ето това не ще е, ама нима не ще я запали, се стой дриташ. Какво става? Нема почивка. Палката е железна. Сега не скажеш докато не го кача. Сега го качите, дойдеме натам. И че отвисиме, бе, дело. Мега път на фар не ми се прибира. Така. Какво става тук, бе, сега? Въргал. Не бе, пробай, тук имат 7-8, те я дам повече. Але беше ради, не? Кой? Не. Специално заради тебе слезнах. Специално заради тебе слезнах. Ева. Виж, все по-нагоре стигаш. А? Все по-нагоре стигаш. Горе Горе как ти умият. Играй го синител и повече гаси го играй синител. Дай да, вече валката се не отказва. Бате, той е вир вода. Да, вече се отепа. Надминаваш Ицо. Опа. Ей, дева. Чакай отстрани я доем. Фанал си му баланса. Я го снимай. Гай, Валка, по 10 евро на пътека. Айде, че по-мога да има да ядем. Ето. Види, бе. Уау! Аз чуем да се А? пазим. И аз се чуй! Като продуха DPF, какво прави? Викам направо, че рипам. Айде. Некой снима ли или не? Не, ще. Аз снимах. Нали ти казах отдесно, бе? Гледай колко лесно, къде са набил тия лъзгави камъни? Не ти казах от тук. Добре ли си, ударил ли си? Виж мотора му с каската. Не, въпросът не си се ударил.
Ovo, Само мимо тръщи. Само отляво. Боби, ако искаш дай ще мина да видите откъде се минава, карате по мене. Миро, дясно! На Миро викам там отиш. Еко! Тук оцерих някакъв дънер. Е, това ме ударих. Добре. Кой си има бензин, си пали и си тръгва. Я за моя майката, те да не. Накрая, че вземе по хиксте да се знае, че има и проблем с бензин. Да, верно е едно хиксте. Айде, Ай. сипи му Ай. този. Какво се фанали за главата горе на това? Давай още едно. Той вика е плитнал, вика целия вика, ама не спира. А, половинка е, да. Ей, верно бе. Дай да сипем още. Едно кило вика, че ти гори. Дигам го, така е сега. Ама за кого го дигаш? Това верно, че е половинка. Айде, пилме, беше ми приятно. Айде. Трябваше още едно да сипем. Аз имам половин резервуар още. Ще стегне, значи.